Добро утро, Европа продължава. За психологията на неизбора ще говорим в следващите минути. И за това лъгаха ли ни политиците отново през тази кампания? Какви неистини, например, за всякога от платформата лъжиш ли на отминалите вече парламентарни евроизбори? Пламен Димитров, психолог, е в нашото студио. Здравейте, а на пряката ни линия е Даниел Янев от платформата лъжиш ли. Включваме го от Берлин. Здравейте, господин Янев, и на вас. Започваме с вас. Какви неистини засякохте на тази кампания? Ами, засягахме наистина от най-различно естество. Първо, за да обясня ние какво точно сме гледали. Ние следяхме 24-мата най-популярни кандидати на 6-те парламентарно представени партии. И гледахме техните предизборни участия по националните телевизии, БНТ, BTV и Нова. Като изгледахме близо 17 часа предизборни участия, успяхме да документираме 29 неверни твърдения. Темите бяха най-различни. Говореше се за икономика, говореше се за войната в Украина, говореше се за енергетиката на България, говореше се за бюджетната политика на България. И за да вкарам малко повече контекст, всъщност най-много неверни твърдения успяхме да документираме от кандидата за евродепутат от Възраждане Петър Волгин, 6 на брой, като в нашата своеобразна класация той е следван от Георги Свиленски от БСП с 5 неверни твърдения, Костадин Костадинов от Възраждане с 3 и Корнелия Нинова отново от БСП, също като Свиленски, с 3 неверни твърдения. А неверните твърдения на Волгин за какво се отнасяха? Ако можете да обобщите. Бяха най-различни. Мога да дам пример с едно твърдение. Петър Волгин твърдеше, че в началото на войната в Украина Русия на практика е владяла много по-малко територия, отколкото владее сега. И т.е. военната подкрепа, която Украина е получавала от Европа и НАТО, всъщност е била крайно неефективна и Русия владее в момента доста повече територия. И неговата теза, която питаше да прокара, е, че едва ли не военната подкрепа по-скоро помага на президента Зеленски, отколкото на украинския народ. Само че обаче в интернет има достатъчно информация, има международен консенсус и най-различни интерактивни карти, например, които показват, че март месец 2022 година, това е периода, за който господин Волгин говореше, на практика Русия е владяла доста голяма част, значителна част от територията на Украина и е в последствие била отблъсната. Дали вече е благодарение на подкрепата на Европа и НАТО, разбира се, не може да се докаже такава връзка, но неговото твърдение по същество е невярно. А всъщност победителите на тези избори, ГЕРБ, ДПС, които са на второ място, те лъжеха ли и за какво? Ами, ГЕРБ имат 5 неверни твърдения. Те са трети в класацията по партии. Първи са Възраждане с 11, БСП са втори с 8, четвърти са ИТН с 4 и последни са ПП-ДБ с едно невярно твърдение. ДПС нямат невярно твърдение, защото за пореден път, за поредна кампания, те почти нямаха участие в национален ефир. Главните действащи лица от ДПС, като Делян Пеевски, Йордан Цонев, Джевдет Чакъров, нямат нито една минута в национален ефир и съответно нямат неверни твърдения. И за нас това е доста тъжно всъщност, защото имаме чувството, че те провеждат предизборна кампания единствено в някаква контролирана от тях среда, по градовете, по селата и бягат от неудобни въпроси в национален ефир, които биха им се отразили на изборния резултат. Едно твърдение мога да ви дам за ГЕРБ, понеже ме попитахте за ГЕРБ, които са все пак победителя на изборите. На Деница Сачева е интересно твърдение, че Бойко Борисов е истински лидер и се ползва с доверието на значителна част на българските граждани. Всъщност това не е точно така. Гледахме проучвания, най-актуални проучвания и по-стари проучвания от миналата година. И господин Борисов, да, константно между 51 и 63% и 61%, ако не се лъжа, е всъщност недоверието към него от страна на българските граждани. Поне това доказват социологически проучвания. Ема за Деница Сачева може той да си е най-популярния политик, пък то това не е голяма лъжа. Останете на линия, за да включим и Пламен Димитров в нашия разговор. Всъщност, видяхме, лъгали са ни политиците и на тези избори, но доколко лъжата на политиците има отношение с това избирателя да отиде и да гласува? О, вижте, това не мога да коментирам, защото не знам каква е била комуникацията. Искам да кажа, че когато човек заблуди себе си, да лъже не е никак трудно, да той се чувства искрен. Вие имате вече и профила на негласувалите. 70% от българите си останаха вкъщи. Какъв е профила им?
имам... Първо да ви благодаря за поканата. Аз очаквах по-широк отзвук на тези изследвания. Вече няколко десетилетия изследвам аз с мои сътрудници, без никакво външно финансиране, поръчково правене на изследвания, психологическите профили на негласуващите българи, тъй като ме вълнува проблема с психодинамиката на гражданското участие във всичките му форми. Изборите са еманация на тази гражданска активност. И това, което мога да докладвам, са най-последните данни, тъй като предходните данни 21, 22, 23 година бяха вече публикувани, обсъждани. Давайте направо профила на негласувалите сега. Но нашите данни са на база 1975 икономически активни българи, които ние наблюдаваме в предизборния период, съставяме техните психологически профили с психометрични инструменти на анкети, не се интересуваме от тяхната политическа ориентация и предпочитания. Единственото, което ни вълнува, са онези дълбинни фактори, които определят електоралното поведение, често пъти неосъзнавани от самите политици, и от гласуващите. И ние имаме данни, които показват, че от една страна има стабилност. Пак повтарям, това са икономически активни българи. 56% от тях са жени, от големите градове основно, тъй като до тях имаме достъп. Нямаме пенсионери, безработни и студенти. И това, което знаем, е, че структурата на негласуващите остава сложна. Има 12 различни поведенчески линии, които отразяват това, което ние психолозите наричаме начин на живот. Това е начинът, по който хората, ние наблюдаваме доказателствата, как живеят. 30% от тези хора принадлежат към клъстера на активни, успешни, справящи се с живота, с много добри постижения в своята професионална област, бизнес, добър статус, социална активност чрез граждански инициативи или благотворителност, изключителна солидарност с нуждаещите се. Това е елита, който би могъл и е резервуар за бъдещи промени в политическото пространство, и ние го докладвахме. 23-та година той беше около една четвърт от негласуващия. 25% сега се увеличил при по-голяма извадка, която е представителна за големите градове и икономически активните хора. Увеличил се с цели 5%. 30,3% е профила на тези, които са ориентирани към постижения, ги имат в живота, към солидарност. Това е едната група, не гласували. Да, и това е другата четвърт група. Ако обърнете 30% от 70%, да. Кои са останалите? Ще видите, че са по-големи от тези, които ще съставят сглобка. Да, безспорно. Кои са останалите не гласували? Най-голямата група си остава, тя малко е намаляла. Преди 23-та година беше 42%, сега е 39%. Това са пасивно защитно живеещите хора, които се намират в тревожно депресивно състояние. Имат нужди, които не са задоволени. Нисък социално-икономически статус, високи нива на емоционално прегаряне и липса на чувство за лична автентичност. Сякаш не живее живота си, а той ме живее. Неудовлетворени от живота си хора. Не просто неудовлетворени от политиците. Те не живеят по начин, който биха искали, и не получават подкрепа да променят нещата в живота, в битието си. И никак не може да го обясните с кампанията. И истината е, че поведението и практиките, които им се предлагат на среща, не срещат техните екзистенциални потребности. Другите 30%? Другата група, която почти се изравняват,
тя е някъде около 30%. Малко е намаляла, защото намериха канали част от хората, които преди бяха агресивно защитни в своя начин на живот и поведението им, в това число електорално. Агресивно защитни са 4 подгрупи. Те са една трета от негласуващите. Част от тях отидоха да гласуват с не подкрепям никой. И да, са немалък процент. 3,17%. Да, виждате, че почти ще влезат като партия. Почти прескачат, да. И това, което се случва, е, че там имаме 4 констелации. Едната е тези, които са настроени срещу всички, така наречените автоматични опозиционери. Една голяма група, за съжаление, която остава хронично негласуваща, са перфекционистите. Хора, които са поставили свои високи изисквания към партиите, елитите, политиките, но не виждат тяхното олицетворение в сегашните играчи на политическия театър. И разбира се, властохолиците, но част от тях, властохолиците са тези, които сами се стремят да се реализират в политическото пространство, но те си намериха групички и част от тях намаляха в сравнение с предходните 5 избора. Така като ви слушам, като че ли най-жалко е, най-жалко е, че не гласуват тези 30% така наречения елит, хора, които... Да, тази тенденция е устойчива. Тя хронично се проявява и варира между 25 и 30%, което е огромен политически резервуар, тъй като това са успешни хора, които имат организационни умения с много добра познаване на политическия живот. Те казват, въпреки и без тези, ние решаваме проблеми. А добре, защо не гласуват? Ами не виждат, не припознават никого в кандидатите и в практиките им достатъчно добри кандидати. Ще прозвучи грубо, но е вярно, тъй като това е цитат от един от тях, с който разговарях. Той казва, мръсната вода не е минала, изчакваме. И това, което чисто психологически, като напрежение, е, че тези хора са наясно, че трябва да мине още един избор, за да видят дали ще се появи алтернатива. Иначе в чисто социално-психологически план те са вълшебната алтернатива, но са фрагментирани. Някой трябва да ги срещне не наравни, тъй като представляват амалгама от различни политически ориентации. Просто някой тези трябва да посегне към тях. Да, тези хора трябва да бъдат срещнати на по-дълбинно равнище. Това е начин им на живот, мислене и очакванията им. Естествено са проекция към нови кандидати, които не са се появили и този път. Господин Янев, ако ни слушате все още, на линия ли сте? Да, господин Янев, вие измервахте ли изказванията и още проявите на политиците от величие? Много добър въпрос. За жалост не. Както казах, ние следяхме парламентарно представените партии. Съответно, имахме намерение да следим и партии, които според социологически проучвания имат шанс да влязат в парламента. Величие, ако сте следили проучванията, не им беше даден много голям шанс да влязат в парламента и затова не сме ги следили. Наистина е интересно как се развиха нещата и доста изненадващ изборен резултат на политическа партия Величие. Вие имате ли обяснение? Ами, моето обяснение е, че явно, т.е. това е свързано и с това, което аз казах в началото за предизборната кампания в национален ефир. Въпреки, че националните медии продължават да бъдат най-популярните медии и т.е. неверните твърдения, които политиците правят там да са с най-голяма тежест за формиране на електоралните нагласи, явно интернет, явно YouTube, някакви социални мрежи като TikTok също играят голяма роля. И аз наистина на това съдържание, което от партия Величие публикуват изцяло в интернет, дължа отдавам техния успех. Господин Димитров, може би вие ще ни кажете психологията пък на избирателя на хора като партия Величие. Трябва да се изследва все пак. Боравяйки с данни, човек може да каже, че доказва това, което твърди. Спекулативно, те се познават, бих казал, че Шут Шуми,
както много други неща станаха в историята на политическия живот. Аз като психолог мога да добавя само, че подозирам, без да мога да го докажа на този етап, трябва да направим допълнителни интервюта, фокус групи, както работим ние с качествени методи. Това отнема време. Мога да кажа, че намаляването на дяла на агресивно защитно живеещите и мислещи българи до някъде се дължи на тази поява. И вижте кои си качиха. Първо се появиха величаво, величие, за да покажат докъде сме се докарали. И разбира се, чисто психологически, това е форма на проява на това, което ние наричаме ефект на афекта. Афективно действие на една голяма част от агресивно защитно живеещите. Затова намаляват техните проценти сред негласуващите, защото явно са ги мобилизирали по този начин. Това са този вид състезателно, агресивно действащи хора. Ако това се потвърди от изследвания, ако имаме достъп до данни, това може вече да говорим с доказателство. А защо политическата конспирация вирее? Ами вижте, защото тези хора, общо взето, вчера, с какъв тип дискурс работят? Вчера дискутирах с... Тук искам да благодаря на моите съратници. Това са доброволци. Предимно студенти, докторанти по психология, хора, които искат да научат неща. Нямаме много време, не така се трябва да хонорари. Вървим напред. И вчера се шегувахме, обработвайки данните и търсики отговори на някои от тях. С цитат на Дуайт Айзенхауър, президент на щатите в един критичен период, който каза, много политически партии не са всъщност партии, тъй като нямат истинска кауза, която е базирана на морал и обществен интерес. Те са конспиративни практики за завладяване на власт и разпределение на ресурс. Това го е казал американски президент, и то военен, много наподобява нашия. И тъжното е, че това е валидно у нас. Ние не сме чули нашия обаче да казва нещо такова. Господин Янев, последни думи от двама ви. Вашият съвет към политиците. Да лъжат ли? Ами не, аз по-скоро бих посъветвал хората да не си мислят, че с политиката свършва света и че видяха, че политиката няма кой знае колко голям потенциал за радикална промяна, но тя няма и кой знае колко голям потенциал за радикална вреда на обществото. Просто хората, освен да гласуват, да протестират, да подават сигнали до институции, да участват в доброволчески инициативи, да бъдат дейни, просто да участват в благотворителност, и така България би станала едно по-добро място. На политиците препоръчвам да внимават какво говорят и да се грижат повече за българските граждани. Господин Димитров. Ами, лъжата е защитен механизъм и той е масов. 98% от времето и енергията на хората отиват в самозаблуди, вярвания, които не са базирани на обективни факти. Истината е, че това е адаптивна практика, когато си несигурен, и понеже тревожността в българското общество е висока и в политическата класа, разбира се, но се прикрива най-лесно, като и отсветиме по начин, който ни си иска. Субективизъм. Това лъжим, защото сме несигурни, не защото сме лъжци. Това е борба с тревожността. Благодаря ви. Така, завършваме. От мен и екипа, хубав и успешен ден. До утре.